يا شاوي دي جي يا شاوي دي جي Вие гледате една продукция на Асент Селува Шукавитетно ТВ. Здравейте, it's XD here. Аз съм XD и искам да благодаря на всички, които подкрепят музиката ми и вярват в нея. Искам да кажа, че и аз ви обичам. Мисля, че това е първото ми видео, което качвам. Как общувам с камерата. Искам да благодаря на те, които наистина оценяват това, което правя. Сам си пиша музиката и всичко си правя сам. Нямах никакъв инструмент. Изобщо никакъв. И влизам аз и гледам някаква програмка. Няма да споменавам каква програмка. И се изтеглих. И викам я, че какво е това? Нали, пуснах я после. Някаква програмка за правене на музика. И гледам тук инструмент, там инструмент. Пък с тая програма можеш да свириш от компютърната клавиатура. Нали, каквато имаме всички в нас. Обикновена клавиатура просто за писане. Нали? И така натиснах едно копче. Две копчета трябва. Излезе някакъв звук. Викам, това е звука. Намериха един пиано звук и си казах, викам, колко много искам да имам пиано. Динамика, която любовна динамика, нали, зависи от нагласата на песента и така нататък. Човек тръгва от ниското, за да стигне до високото. И човек трябва никога да не се отказва от мечтите си, които силно иска да бъдат сбъднати, защото някои казват, мечтите не се сбъдват. А пък аз казвам, че всичко е възможно, стига да искаш от сърце и така нататък. И само да кажа още едно нещо, дами и господа, на лична карта се води Алейдин. И за тези, които не знаят, нали, защото много хора ме питат как, защо, нали, така, това, що се пишеш така, се казвам. Аз не се пиша просто така, аз се казвам така. И даже Алейдин и Алекс Дейн, което е в скобите, фактически Алекс Дейн, това е вече цялото комбинирано име, нали, от това, което виждате и от това, което е на личната ми карта, комбинирано, нали. Разликата не е голяма и много се приличат, когато го казваш и когато така. Алейдин, Алекс Дейн. И така става AXD. И когато го кажа на хората и браво, добре си го измисля. И така, още нещо искам да кажа. Искам наистина да ви благодаря за подкрепата.
only I don't know to cry now. When I watch your silent face, when I watch your silent face, this is really hard to me. There is a light in your eyes, in the dark, anymore and anymore. You shut out, but I can't hear a word said. I'm talking loud, saying much. I'm crazy, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, we go share to take you away. Far away, show me down, but I won't fall. I'm titanium. Show me down, but I won't fall. I'm titanium. Yashawe, DJ, Yashawe, DJ.